Купихте ли подаръци на любимите си хора за Байрам? Все още не сте. Побързайте! В магазин Фердеус ви представям един много луксозен продукт, а именно поставка за Коран с свещения Коран вътре. Вижте колко е красиво. Може да се постави така и да се чете. И после да се прибере вътре. Луксозна изработка с златисти орнаменти. Имаме го в 4 цвята. Зелено, червено, вътре са всичките с Коран в същия цвят, голям формат и в розово. Ето и Корана. Корана също е кадифено покритие, поставка и се учи. Ето как изглежда вътре самия Коран. Знаете къде да намерите, изпращам и за Second Speedy.